трябваше ли да бъде допуснато пушенето на обществени места, в заведения, да го има това нещо, защото в крайна сметка това гласуваха народните представители? Значи в края на краища този моя коментар ще бъде коментар постфактум, но аз искам да ви информирам, че аз работих много активно като експерт и имах възможността в хода на разискванията, на дискусиите, нали, даже някои стигнаха и до протести, знаете, даваха колегите ви по централните телевизии, да си дам заключението и мнението като човек, който е работил близо 40 години по проблема тютюнопушене и не случайно Министерството на здравеопазването ме избра мен да се опитам съвсем, разбира се, коректно, съвсем почтително и уважително да убеждавам българските управници за вредата от тютюнопушенето. Аз хванах химикалката, хванах листовете и с 10 точки, като 10 Божи заповеди, както го пишат вашите колеги във вестниците, аз се опитах на редица сериозни държавни мъже да предложа моето становище и моето заключение и да им обясня, че тютюнопушенето е доказано не само от нас, практиците, а и от хората, които са в науката, че е абсолютно вредно, че при положение, че не се пуши, няма да пострада българския бизнес, напротив, тъй като има много заведения, вие знаете, където човек не пушач не ходи, защото примерно там се пуши, а при положение, че там не се пуши, той ще отиде, ще вечеря, ще обядва и ще си остави и парите. И в тая посока аз изброих 10 причини, които ги изпратих до президента Георги Първанов, изпратих ги на областния управител на град Габрово господин Костадинов, който е с ранг на заместник министър, изпратих ги в централата на подкрепа при господин Константин Тренчев, изпратих ги на Тошо Тошев, отговорния редактор на вестник Труд, изпратих ги на Александър Каракачанов от Зелената партия, изпратих ги на един изключително активен народен представител от РЗС Георги Терзийски от град Габрово, който в момента непрекъснато така се мъчи да работи активно по проблемите на Габрово. Така че аз като специалист, като експерт и като държавен служител считам, че моя дълг е изпълнен. Кажете ли накратко какви са тези 10 точки? Ами тия 10 точки са, какво да ви кажа, аз ги имам съжалявам, че не са пред мен, но в тия 10 точки аз съм написал буквално, че тютюнопушенето много отдавна е доказано, че е вредно. Че тютюнопушенето и обърнете внимание, пасивното, особено за подрастващите, е изключително вредно. Доказал съм там, че старата наредба, която съществуваше в продължение на 5 години, знаете каква беше? Циганската игра. В едно кафе и ресторант на масата тук има, тук нема. Значи не може на съседна маса до непушач да се пуши и фактически той да диша в затвореното пространство пушека на пушача и да уврежда точно толкова себе си, колкото и пушача, даже може би и малко повече. Опитах се да докажа наблюдения мои, особено от срещи с граждани. Аз проведох изключително много срещи, индивидуални и колективни. Излизал съм по проблема тютюнопушене с множество лекции и беседи. И имам обратната информация на публиката и на хората, към които са отправени моите послания. И за щастие, голяма част, включително обърнете внимание от пушачи, казвах, докторе, правете всичко възможно да се забрани пушенето, защото то е вредно. Ние като пушачи най-добре го осъзнаваме и сме за пълната забрана. Но както ви казах, всичко това, което ви го казваме, в край на краища постфактум, ние не можем да ни приемем това, което е утвърдено и което е фактически мнение на българския народ, защото аз ви казах, това, което гласува парламента, са народните представители, които са избирани от вас и от мен, така че ние трябва да вървим в посоката, която в момента е избрана.
Смятате ли, че това, че се поставят ограничения или там не е изчистен все още въпроса за лицата под 18 годишна възраст да не посещават заведения, които са определени само за пушачи, това ще възпре ли тези деца, ще помогне ли за здравето им, след като им се предоставя свободата, да речем, да пушат пред заведения? Така, значи определено забраната да не посещават деца до 18 години места, където се пуши, е добра и определено ще допринесе своя принос с оглед на това, че те в момента, когато пребивават там, те няма да дишат и да консумират тютюневия дим, който да урежда младия крехък организъм. Това е много добро и смятам, че аз го приветствам това нещо. Но другия проблем. Проблема е, че все по-често възрастта на децата, които започват да пушат, да пропушват, възрастта на пропушването слиза надолу. По наши проучвания, възрастта на нашите деца, които в Габровска област започват, бих казал така, в кавички, този занаят, са 12-13 години. И което е много лошо. И при една, нали, така пълна либерализация, която слава Богу няма да настане, и ще очакваме да видим и какво точно ще бъде в закона и в наредбата, нещата при всички случаи са по-добри. Смятате, че нещата, които приеха, ще са по-добре от предишните, които бяха? Значи, при всички случаи това деца без придружители да ходят на места, където се пие и пуши, деца до 18 години да ни посещават места, където се пуши, лично аз го приветствам. Всъщност, те не всички, много малък процент всъщност от тях са непушачи. Тези, които пушат, дали ще са в заведение или не, те ще пушат и навън. Така е, защото вие съвсем спокойно в голямото междучасие може да застанете в градинката пред Априловската гимназия. Не е необходимо да правите проучване и да видите какво става. Аз съм седял с часове, наблюдавал съм пушачите, занимавал съм се 4 десетилетия с проблема тютюнопушене и така, че и на теория, и на практика нещата за мен са много ясни. С една дума, как бихте окачествили приетото? Вие знаете проекта, който няма да го разгласяваме, се разбрахме, но проекта го знаете. Как бихте го окачествили? Значи, проекта бих го окачествил, аз ви казах с уговорката, че е приет и де-факто с съгласието на българския народ, защото народните представители са свършили това, ние трябва да се съобразим с него, би го окачествил като временен. Моите прогнози, имам скромната претенция, всякакви прогнози, каквито да съм направил, касаещи здравето на хората в продължение на десетилетия, рано или късно са се сбъдвали, че много скоро, до година-две, като имам предвид становището на Европа, на Америка, на наши партньори, нали, с които ние непрекъснато сега парадираме, ще има преразглеждане на проблема. Ще ни натиснат да го променим и да влезе в сила пълната забрана. Да, сега дали те ще ни натиснат, дали ние ще се самонатиснеме, дали някой ще влияе отвънка или отвътре, аз мога да ви кажа, че при всички случаи, разбира се, нямам право да гадая, защото не съм го видял черно на бяло как изглежда в завършен вид, но много скоро до 2-3 година ще има преразглеждане на закона.